Здравейте, приятели, вижте, купихме си Diamond, имаме вече Diamond TikTok, няма. Имате може един Diamond да се намерим нещо такова, обаче ще такова, не сега ще вземем обсидиан, вече 8 пъти. Абе, дай хляба, бе! Абе, дай хляба! Ела бе. Обе, да, ари, дай ми малко хляба. Ще направя още една кофа, да знаеш. Имаме ли нещо тежко? Аз ще направя кофа, не се отиде, аз ще дай ми кофти, аз ще ходя за лава и за вода. Аз ще направя една кофа, не се отиде, аз отида за вода, че ще Да, за лава. Дай кофата. Аз отида за вода, че отидеш за лава, ай! Да ходя, че чак до вода, да. Да, аз пък да ходя. Че да. Да, ей сега. Чека. Точно ти идвам. Хора някой ми звъни. Абе, мамо! Вижте, какво ми чувам ти? Ама няма да няма да ходя за лава до умра, да. Чай час за време 10. Хора, май съм ми звъничи. Така биш. What the fuck? Какво си говориш само? Нищо. Какво си говориш сам? Едно зомби ме видя. Бог да ме прости. Нямам меч, нямам нищо. Не съм виновен. Не си виновен. Yes. Добре, Робот. къде беше той, бе? О май гад. О май гад. Толкова не Айде ми ти ме ги няма. знам. Нищо, имаме 25 орча. Нищо да е, имаме доста въбиени, доста ципли. Ари бе. Монята ми кажи, че... Ари бе. Аз съм хомо бе. Аз ще направя такова обсидиан и ще дойде сега. Ай, къде си бе? Аз имам лава. Ще я пусна върху къща. 3. Аре, че си утре! Айде да видим, айва бе. Аре, спри сега, добре, ако я путиш над къщата на аз, какво ще стане, бе? Арива бе. Аре, ти си поводял от всякъде! Не съм. Само малко! Арива бе, имам... Аре, спри сега, бе, няма пускаш нищо! Ако пуснеш, ще те тирам на лега. Арива да правиш тъпи обсидиан бе. Аз за какво я взех бе? Ети да си дили бе. Взех вода да си направя обсидиан тук, бе. Аз си направя обсидиан. Добре, пускам лавата във водата. Аре бе, ти си поводял, бе. Всичко ще се превърни в кабелстон. Направих един обсидиан и вау. Браво, аз пък имам. Аз в момента съм взел някъде 3 обсидиан. Много малко. Да, много малко, защото знаеш колко бавно се купаете от силани обсидиан. Обсидиана се купае най-бързо. Най-бързо е. Си бързо и бе. Да ти върча една даймонд кирка, една айрон кирка и да си го купаеш. Искаш ли? О, супер, имам 27 такова сам. Супер. Ще бухтят цветята за той. Да ми пуснат. Какво ти пуснате? Такова са семена бе.
Аз мисля, че ти пуснат нещо друго. Ай, стига, бе. Не говоря за той, бе! Мисля, че ти пуснат само цветя, нищо друго. Да, за той говоря. Да. Аз имам 6 обсидиан. То колко ни трябва, бе? 10 да вземе. Добре. Значи още 4 обсидиани и това. Ра-ра-ра. Седем обсидиан. Още. Аз вземам такова семена. Бъх ти да тревата. Още 2 обсидиани. Аз имам 9 семена. Нара. Аре, за какво няма така семена, бе. За какво трябва да си хабилни от кокалите. Добре, ако натисна не, сега съм притакан. Притакат са. Добре, аз не съм още притакан. Единия обсидиан не взема 10, трябва 9. Сори, обърках се. Аз ще взема още едно, за да не се наложи. Аз не се притакан! Пред къщата има едно. Добре, аз взех 10, аз отивам в холма. Аре, аз ще така. 1, 2, 3. Сега, айде обсидиана, дет си го направил. Майната ти е. Как Емил си го направил? Това ми трябва малко. Аре, аз взех така. Охо, за какво така? И тебе. Е да уберем семената част. Така да ги сложим. Имам 2 семена. Виждам 6. А? Ние имаме ли айрон в игрите? Ние имаме ли айрон в игрите? Да. То да си направим флинт и стил. Имаме ли такова се? Флинт нямаме. Сега се трябва да търся гравел. Ще направим флинт и стил. Аз ще такова не стил. Чакай, аз ще да заграбя. О, мага, бе, айде, мога да изкъса. Ко? Можеш да печеш ли? Кой да пика, според? Кой да пика, бе? Я знам. Ти каза, че може да печеш. Какво да пика, бе? Не мога. Какво да пика, според тебе, бе? Ти ме изненадваш направо. Ще да взема лопатата, бе. А за кой ми бра... да, има учеста така с дървена. Дървена има или така стол? Стол май, не съм си сигурен. Я върна да грая от търси един. Какво се види трябва? Аз седих след Дидима. Май бедрока имаш ли, бе? Иначе давай. Ти гравел ли биш? Ако намериш диаманти, ми кажи. Окей. Ама ние не купаем сега с диаманти, не? Ама ние сега не купаем за диаманти, аз ще се самоубивам. Що? Он намери вече едно гравел. И нищо не пусна. Не даде. То няма нищо, бе.
Мината ни е толкова бедна. Няма нищо. Обаче у нас минало сървър беше супер богато, нали? Ами... Отгравила? Може да се пиче. Отгравила не може да се пиче. Може ли? Не може, ти каза. Ако можеш. Ти няма гравила, бе. Пиши някой дали гравил. Намери гравил. 2 гравила имам. Той не дай този гравил. О, не! Шум и умрях. Имаше ли нещо по-специално? Освен един Iron Mage и една... Какъв ти шибания сървър, виждате ма спална, бе. Мързи ма да ходя за гравила, върти. Не, пък не ма мързи. Добре, хора. Надяваме за този клип. Мислехме си, този епизод ще бъде за кляп, обаче... Са приебахме тези. Чай вие, наистина твоята теория, нали? Гадала са пече, ако се пече, ще бъде яко. Не може да се пече. Ма не имаме гравил, ама. Чай, сидих се как. Стикове. Ще го слагаме и ще го рушим. Ма се седих с какво ще стане. С една кирка дали ще стане. Чакай. Иди. За какой ти, бе? Искам флинт. Дай, бата ми да ти става само. Аз ще направя една опасна. Съжалявам да си по-малко изкучно. Ще напиша. Няма в следващия епизод какво трябва да направя. Бро! Иди, бро. О май гад. Видя ли? Къде изчезна крипъра, бе? Колко плинта имате? То колко ли трябваше плинта? Един. Имаме 2 вече. Реколтата просва ли не? Направи ли се палка? Да, взял всички 47 диамантите. Нали каза, че се пили нещо едно компактното? Обаче се направи портал. Окей. Даймонд кирка. Дай даймонд кирката, бе! Не, твой там на 2 мани. Да, ма не взимай. Вземай само обикновени кирки. Аз ще вземам само 100 кирки. Добре, хора. Това беше този епизод. Следващия епизод сме в него.